Да, разбира се, че е полезна. Да бъда честен, не съм доволен от мача. Не съм доволен от начина, по който подходихме. Нямаше нужната динамика, бяхме тромави, много брак. Вижте, вече половина събравим се умора на момчета, но и за напред ще имат такива противници, които ще се опитват да се защитават дълбоко в тяхната половина и ще трябва да знаят какво да правят. Днеска, може би вече и от времето, но ми хареса тази динамика най-вече, като играех. Други въпроси? Вижте, нормално да се отрази в негативен аспект, защото те са най-креативните футболисти. По-добре така преценихме, и двамата имат леки травми и преценихме да ги запазим. Има си договорка между тях и ръководството. Мисля, че вече всичко е формално, само трябва да се подпише. Но този въпрос на други хора могат да отговорят по-конкретно. Ими със сигурност ще ни трябват, но както казах и преди това, че не искам да се прави тази грешка. Вижте, да тръгнеш да правиш една селекция за две седмици е някакво самоубийство. Това влизаш в един кръг, в който се получава до момента каквито неща се получаха. Не искам аз футболисти да са на всяка цена, колкото да има някакъв пълнеж. Ако тия футболисти, защото вече българските футболисти, които можеш да вземем, и то само свободни, защото не може да си позволим да платим някакъв трансфер, вече си имат отбори и ти се принуждаваш да е някой чужденец. Ако този чужденец е тук, той ще трябва да играе. Така че той ще трябва да е с две класи над българина, за да играе той. Имаме проблеми в някои линии, които ще трябва да намериме попълнение. И надявам се в следващите седмица две да имаме някакво решение, защото реално ние не скриваме само 11 човека, друго всичко е юнош. Притеснява ли този факт, че отбора наистина е изключително млад? Вратаря на 16 години, още един годин на 16 години, титуляр, един на 17, един на 18, това са титуляри в контролите. Вижте, все пак и това са и контроли, разбира се, че хубавото не ме притеснява това, че аз виждам нещо в тях и виждам, че те могат да се развият. Но просто покрай тия футболисти, млади, трябва да има някакъв поп, които да ги повеждат. Така че знаете, че един млад футболист винаги може да има лъкатушене в неговата форма. Така че със сигурност покрай тях трябва да има някакъв опит. Благодаря, Фрей.